Какво става YouTube? Его е с Netco G. Днеска пътуваме към морето. Ще има workout семинар. Много време съм качвал YouTube клипове, но съм решил да почвам да качвам пак. И мисля, че този път ще стане мега якото. Така започваме с забран ключ. Реното. Ние не сме ли по черното тренировка? Мали... черно. Нема. Ето го. Остава, Данка, идваме, те взимаме, брат. Ай! Товари багажа. Чакай са. Товари багажа, ти казаха, бе. А? А накрая разбра, че имаш за... Накрая разбра, че имаш какво, брат? Вада го и пръщалото. Ето тя. Току-що се настанихме в хотела с нашето негро. Нетко. Кой е негро, бе? Нетко е негро. Така, значи днеска имаме част от семинара, някаква тренировка открита и ще е мега якото. А сега отиваме към плажа. Да, само забрах да ви покажа гледката. Ние сме на втория етаж и ето там са мостовете. Нетко, какво ще кажеш за стаята? Супер е. Семейна стая с изглед към плажа. Какво повече му трябва на човек? Partnerships with Erasmus Plus programs where we can exchange social inclusion, youth programs, establishing... Добре дошъл си. Мишо, пак се снимаме фейс ту фейс, брат. Добре заварил, добре дошъл. Направо поредна година. Бермудският триъгълник. Бермудският триъгълник и Нетко в една. Тук ще мина семинарът, по-късно ще разказвам как е минал. Сега ще се изкъртим на една обща тренировка, нали Мишо? В момента се съм в Витайн Басинс. Пара брата Стефчо. Every day. Тука! Thank you.
Дръж, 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 дръж! At this moment that he knew he fucked up. Няма да те чакам, аз ще те смачкам! Разбираш ли го, момче? Няма да игра! Свърши целият евент, семинарите, морето. В момента отиваме към колата и се прибираме към София. Накратко, взеха се важни решения за клуба. Главно за това, че трябва да се промени точковата система.
и да се направят някакви промени по състезанията. Естествено за хубава кауза. Изкарахме си готино море, поне аз. Това е. Видяли сте каквото е трябвало да видите. Комбинации, статика, фристайл. И това е края на клипа.